прочета от Евангелието, днес е от Евангелието от Матей, 11 глава. От 16 до 19 и от 25 до 30 стих. Нека да се изправим. И така, на кого да уподобя това поколение? То прилича на деца, които стоят по площадите и подвикват на другарите си. Свирихме ви, а вие не играхте. Пяхме ви жално песни, а вие не плакахте. Защото дойде Йоан, той нито ядеше, нито пиеше, казват, бял сина. Дойде синът човешки, той ядеше и пиеше, а казват, ето човек, лаком и винопиец, приятел на митари и грешници. Но Божията премъдрост беше потвърдена от нейните дела. По това време Исус продължи да говори с думите. Прославям те, Отче, Господаря на небето и на земята, заде да си укрил това от мъдри и разумни, а си го открил на невръстните. Тъй, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. Всичко ми е предадено от Моя Отец и никой не познава Сина, освен Отец. И никой не познава Отца, освен Сина, както и този, на когото Синът иска да го открие. Елате при мене всички утрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и се поучете от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой за душите си, защото игото ми е благо и бремето ми е леко. Това е Божието Слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа! Още да заемете местата си. В този текст става дума за иго или за робство. Думата иго означава ярема, с който животните са хванати. Но когато ние българите чуем тази дума иго, си спомняме за така нареченото турско робство. И си спомняме също за един роман. Романът на Иван Вазов "Под игото". През тази година се навършват 170 години от рождението на Иван Вазов и по този повод има много тържества, различни тържества в страната. И това е същото като преди 100 години, когато в България се е чествала 70 годишнината на патриарха на българската литература, все още бил жив и тогава имало също такива големи чествания и празненства навсякъде в България, всички културни институции празнували, всички хора били включени в това празненство. Всъщност рождения ден на Вазов беше през тази седмица, на 9 юли. Най-значимата част от творчеството на патриарха на българската литература е посветена на борбата с османското иго. Така е заглавен и най-великият роман в българската литература "Под игото". Иван Вазов става най-яркия изразител на копнежите на българския народ за свобода и след това за национално обединение. Когато тези копнежи и мечти са опарени след края на Първата световна война и от Ньойския договор през 1919 година, българите спонтанно търсят своя духовен водач, при когото да отидат и от когото да получат думи на утеха и надежда. И те отиват при дома на Иван Вазов. В деня, в който е подписан Ньойския договор,
на 27 ноември 1919 година в София е отслужена панихида в памет на загиналите български войници. След като приключва молитвата, хората, които са били участвали в тази молитва, спонтанно се включват в едно шествие и те решават да дойдат до дома на поета, за да чуят какво ще им каже той в този тежък момент. Надявали се той да им вдъхне увереност и борбеност. Съвсем близо до дома на Вазов се намира Министерския съвет и когато министрите виждат идващия народ, те веднага излезли на балкона и искали да се обърнат към събралото се множество. Обаче един от участниците в шествието им казва, че те не са тук за да чуят политиците, министрите, но искат да чуят Вазов. Един от тях им казал: имате грешка, господин министре. Дойдохме не при вас. Събрахме се да акламираме народния поет и да му засвидетелстваме нашата привързаност и благодарност. В този момент писателят се намира близо до дома си в едно заведение, Юнион клуб, заедно с своя приятел и биограф, професор Иван Шишманов. И когато той разбира, че какво се случва около дома му, той се показва на прозорчето на клуба и оттам произнася кратка реч. Ето, според свидетелството, каква е била тази реч. Благодаря ви, добри българи, за овацията, която ми правите. С Бога дух трябва да посрещнем ударите на съдбата, без да се отчаяваме, без да изпадаме в униние. Да бъдем всички убедени, че ще превъзмогнем нещастието си и ще създадем наскоро една нова, единна и мощна духовна България. Не се отчаивайте. Жив е българският Бог. След това той се е опитал да каже още нещо, за да стопли със слово народната борест, но само разперял ръце и буца задавала гърлото му. Поета, който е изпял стотици песни за радостите и неволите на своя народ, сега не може да каже нищо повече за народната мъка. Той свел глава и заплакал. И хилядите, множеството заплакали заедно с него. Гледката на плачещите и обезверени хора, прегърнали черни знамена, била неописуема. Този разказ ни показва каква утеха бил Вазов за своя народ. Но също така какво вдъхновение. А и днес той е извор на вдъхновение и национална гордост. Всеки българин би се развълнувал силно от този разказ и от тези думи. Но за нас християните такова вдъхновение и такива силни чувства събуждат друга една личност, личността на нашия Господ Исус Христос. Или поне би трябвало да е така, такива силни чувства да подбужда у нас тази личност. И би могло, защото има много повече основания в личността на Исус Христос за такова вдъхновение, отколкото може да се намери у Вазов и най-великият човек. Днешният текст от Евангелието ни предизвиква да си зададем поне два въпроса. Защо Исус Христос говори за иго? И какво е това иго? Той кани хората да дойдат при него. Поканата му е отправена към онези, които се трудят
и са обременени. От какво са обременени? Те се трудят да открият истината, да разберат кои са, какъв е смисъла на живота им. Искат да намерят мир със себе си и със света около тях, да намерят смисъла на живота. В крайна сметка те търсят истината. И думите на Исус са един друг начин да им каже: аз съм истината. Аз съм това, което търсите, за което купнеете, от което имате нужда. Аз съм този, който дава смисъл и цел на всичко. Независимо дали го осъзнаваме или не, днес ние сме също и такива търсачи на истината. Ние сме и такива неуспешни търсачи на истината, които са стигнали до ръба на отчаянието. Ние търсим по-добър живот, защото не сме удовлетворени от този, който имаме. Носим тежки бремена и болезнено се стремим да се разтоварим от тях. Но когато ни се стори, че сме се отървали от един товар, изведнъж осъзнаваме, че ни тежат нови, за които дори не сме подозирали. Исус е дошъл да сложи край на търсенето, като ни вземе в любящите си обятия. Дошъл е да свали бремето от приветия ни гръб. Предлага ни истински мир и покой. Той не ни предлага край на труда, край на работа. Той ни предлага мир и удовлетворение. Усещането, че сега нещата са си дошли на мястото, че има смисъл в това, което правим и през което преминаваме. И тук отново в главата ми изниква една асоциация с Вазов, с неговото стихотворение „Да работим“. Да работим, да работим смело, с мишци, с радост, с сърце и с ум. И той също не ни призова, не ни дава някаква отеха и надежда, която да сложи край на работата и на усилията, но дава вдъхновение за да работим. И това е, което ни дава и Христос. Той дава смисъл в това, което правим и през това, през което преминаваме. Не винаги разбираме този смисъл, обаче чрез Христос ние имаме мир, защото му се доверяваме, че Той знае какъв е смисъл и че Той ще ни помогне да преминем на всичко. Той знае и може всичко и Той е този, който ни обича безрезервно и безусловно. Единственото, което се иска от нас, е да дойдем, да се уповаваме на Него и ще намерим успокоение. И намерили това успокоение, ние вземаме Неговото иго върху себе си и тръгваме заедно с Него. Защото Той иска не само да открием истината, но също и да живеем истината. Да живеем истински живот, божествения живот, за който сме създадени. Той не само иска да приеме обратно грешника, но и да обучи грешника и да го изпрати. Исус казва: моето иго е благо, гърбът ви няма да се превие под него. Елате при мене, привържете се. Бъдете верни и покорни на мен и ще изпитате дълбоко умиротворение и удовлетворение, каквито няма да намерите другаде. Но какво е игото, което Христос ни предлага? Изобщо иго ли е? Какво твърди Исус за себе си и за своята цел? Още преди да разберем същността на твърдението, Исус казва, че става дума за истината, която е открита от Отца. Но Отец не я открива на всеки. Той я укрива
от онези, които се мислят за мъдри, и я открива на онези, които идват при него с детинско упование и смирена готовност да се учат. Когато се молихме за децата, Джесика напомни тези Исусови думи: оставете децата да дойдат при мене. Исус казва също: ако вие не станете като децата, никак няма да спечелите Небесното царство. И Той ни кани да станем като децата и да дойдем при Него с детинско упование, с смирена готовност да се учим от Него. Да се учим на истината. Истината боли, казват. И винаги е така, от началото. Обаче истината ни прави свободни, също така. Истината от Отца се открива само в и чрез Христос. Исус е изпълнен с Божията сила и милост. Той идва с Божията любов, за да достигне до сърцата на хората. Тази тайна на единството между Бог Отец и Бог Син е неразгадаема от сам небето. Само Отец познава Сина. Никой на земята не може. Велики богословски умове са се опитвали да разгадаят тайната на божествената и на човешката същност на Христос векове наред с много скромен успех. От друга страна, само Исус е този, който разбира до край истината за Отца. Богословите знаят доста неща за Бога. Ние имаме възможността да разберем нещо за Бога, не само чрез изучаване, но също и чрез лично общение и чрез всички благодатни средства, които са ни на разположение. Но Исус не знае нещо за Отца. Той знае всичко. И само Той знае всичко. И тъй като има естеството и на Отца, Божественото естество, но също така има и естеството на човеците, нашето човешко естество, само и единствено Исус може да ни открие истината за Бог Отец, това, което имаме нужда да знаем. Може да ни покаже, защото знае. Може да ни въведе при Него, защото Той е там. Той е Синът. Това е, което ни предлага Исус. Ако искате да знаете какво е Бог, отидете при Исус. Ако искате да отидете при Бога, елате при Исус. Но откровението и спасението вървят ръка за ръка. Това наше желание, този човешки стремеж от нещо, да научим истината, да знаем за Бога, и също и нашата жизнена нужда от спасение. Това е нашето спасение. Единственото спасение за човека. Единственото спасение, което ни спасява от всички трудности и беди в този свят. Спасява ни от греха и от смъртта. Да изпитваш потребност да познаваш Бога и да си близо до Него е всъщност да осъзнаеш нуждата си от спасение. Да научиш истината за Бога води до това да научиш истината за себе си. Истината, от която в началото боли, но истина, която в края ни прави свободни и способни да олицетворим Божия образ. И Исус кани всички, на които Святия Дух е открил тази нужда, да дойдат при Него. Каква прекрасна новина, каква благодат! Сам Бог да дойде да потърси непокорните си поданици и без никакъв укор да ги прикани. Елате! Тази единствена дума
ни разкрива самото Божие сърце. Неговата любов ни кани. Много хора приемат тази покана, но и много хора я отхвърлят с неверие. Твърдението на Исус е толкова крайно, че не оставя място за средна позиция и неумолимо призовава към избор. Защо е трудно да се приеме тази покана? Сигурно си спомняте времето на социализма, когато хората чакаха 10 и повече години за москвич и за кола. И колко щастливи бяха, когато получиха за заветната кола. Представете си, че някой отиде пред някой от нас или при тези хора от 70-те години и им каже, че за няколко месечни заплати можете да си купите западна кола. Немска или френска или японска, макар и втора употреба. За няколко заплати може за 2-3 хиляди лева да се купи една, макар и втора употреба, западна кола. Едва ли тези хора биха повярвали. И това е същата реакция, която днес имат невярващите, когато им говорим за Христос в спасението. Те не могат да реагират по друг начин, защото те живеят в друг свят, в стария свят, в който човек е потиснат и ограничен, няма право да пътува и не знае нищо за другия свят. Той не може да промени живота си с собствени сили. Помощта трябва да дойде отвън. От този друг свят, от другата страна на небето. Ние не сме отворили сами собствените си очи. Бог не ги е отворил чрез Исус Христос. Трябва да помним това, когато общуваме с хора невярващи и се ядосваме как те не могат да разберат това, което им казваме. Те ще разберат, когато Бог им отвори очите, когато им отвори ушите и те чуят Исусовия глас. Елате! Но нашето свидетелство не е напразно. Бог великодушно е благоволил да действа чрез хората, чрез нас. Чрез нашето свидетелство. Има значение, има влияние в това, което ние казваме, в начина, по който живеем и на който другите са свидетели. Защото това е начинът, по който Бог ще отвори ушите, очите, умовете и сърцата на другите хора, чрез нашето свидетелство. Нека Бог да ни благослови да сме усърдни свидетели. Усърдни, но и разумни. И най-вече изпълнени с Божията любов към хората, изляна от сърцата ни чрез Исус Христос. Такова е игото на нашия Бог, на нашия Господ. Елате при мене всички отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и се получете от мене, понеже съм кротък и смиренно сърце и ще намерите покой за душите си, защото игото ми е благо и бремето ми е леко. Амин.